това видео ще докажем, че срещу положните ъгли в успоредник са равни помежду си. Нека това е дадения ни успоредник. Нека докажем, че ъглите ADC и ABC са равни. За целта, нека разгледаме успоредните прави AB и CD, пресечени с правата BC. Нека си изберем точка К от продължението на страната DC. Сега ясно се вижда, че ъгълът ABC е вътрешно кръстен на ъгълът KCB. Това означава, че тези ъгли са равни, като кръстни ъгли, получени при пресичането на две успоредни прави с трета. Нека сега разгледаме правите AD и BC като успоредни, пресечени с правата DC. Сигурно вече забеляза, че ъгълът KCB, който отбелязахме преди малко като равен на ъгълът ABC, сега е съответен на ъгъл ADC, което означава, че мерките на двата ъгъла са равни. Но с това всъщност доказахме, че ъглите B и D, които са двойка срещу положни ъгли в успоредника, са равни. Остана да докажем, че другата двойка срещу положни ъгли са равни. Логиката, която ще следваме в доказателството, е абсолютно същата. Да разгледаме успоредните прави AB и CD, пресечени с трета права AD. Да изберем точка P от продължението на страната CD. Ъглите DAB и PDA са вътрешно кръстни, следователно са равни, като кръстни ъгли, получени при пресичането на две успоредни прави с трета. Сега да разгледаме друга двойка успоредни прави AD и BC, пресечени с правата DC. Тук ясно се вижда, че ъглите PDA и DCB са съответни и следователно са равни, като съответни ъгли, получени при пресичането на две успоредни прави с трета. Но това означава, че ъглите А и С също са равни. А с това всъщност доказахме, че и другата двойка срещу положни ъгли в успоредника са равни. Тоест, ъгъл ДАБ е равен на ъгъл БЦД, която беше и задачата ни в началото. И така, във всеки успоредник срещу положните ъгли са равни помежду си.